Здравейте, Майнкрафт геймъри! Днес ще играем Майнкрафт в сервера Soulflex на Skywars. С моят приятел Емо. Емо, кажи нещо, бе. Аз съм Емил Панев, приятел на Влади Милчев. Тук се казва Емтата. Така, влизаме на Skywars. Едно. Да. И се готвим на скачка. Айде, Емка. О, гътия китаите ми се паднаха. Къде си? Тук ли си? Добре, не съм ски. Така. Идваш ли? Чакай. На мен директно ме пусна в игра. Ама ти ще скочи. Не там се нарочно. Толи? Да, самоуби се. Ти не скачай. Ами, той скача. Чакай да умра. Готово. Къде си? Виж, има Емо 246. Да. Емо Да. тук, шифни. Ай. Да, бе, скачай. Ау, заедно сме, добре, така. Заедно ли сме? Един до друг ли сме? Не, виждам, не. Така, добре. Ма къде си? Далече, далече. Аз ще чакаме в средата. Ама веднага тръгваме. Добре, опитай се. Аз няма мога, защото чиста ми е. Защото чиста нещо ми идва. Така. Тук вече ме лаги обаче. Тук не лаги. В миналото така взимам си айтемите. Нещо особено около. Тук има нещо по-добре малко. Идеално. Влади, аз съм на средата и никакъв ме трябва. Да. Опа, чакай, ще се бутаме. Остави на половин сърце. Той ме уби. Аз бутнах вече. Той ме отрави с отвара. Кое бе? Некой се затваря ли това? Нека се отварям. Така, страната няма никой бе, брат. Абе. Са това. Така, веселото пак двама бе. Само аз и още някакъв останах. Не знам къде е твоя. Иначе лошо за мене. Да не се каширал никъде. Има който уби. Не му видях името точно. Той е само Дайманка, бе. Искам и тим. Сега ще ме приема да... Аз те чакам отвънка. То ме тепа слух. Сега е идея да дойде, да? Не има ендерперо. Не. Добре. Той ме победи, ама нищо. Продължавам. Дай, скачай! Скачай! Качил съм. Добре, заедно. Така. Дали сме един и друг? Не. Пак към средата. Така. То малко... Добре, че поне не е хак, защото тук всеки първи или втори е хак. Аз питах админа на сървъра и той каза, че позборава хака. А заедно си на кой хаки си? Така, добре, и почваме. Така. Имам 5 даймонда. Браво, бе. Така. Пази се да не те... как мога да че да няма нищо? Аз съм на един мап с кучета. Да, и аз съм там. Така. Чакай. Аз стигам към средата. Не, някой вече има в средата, ама нищо. Така. Сега да не ме отепа. Дано някой да не ме изпезе. Как не
Опа, бутам един, където отива към другия. Не! Как не мога ще да го Не, заследи много той? далече. Добре, така. Няма Ти се значение. следи. Ай, да бе, то му би с диамантен меч беше. Абе, брат. Добре, другия път ще се тегнем повече. Така. Един Те без да... на. Ето тук един без нищо. Като сложиш на стича и още да скочиме на 3. Много добре, идеален съм. Това съм направил. Опа! Още един! Не! Не скачай, Има как, убих. има как. Не скачай, къде си? Още ме гонят. Изгледах златна ябълка, идеално. Гати хак! Отепаме с... Добре, къде си? Давай. Ай на 3, 1, 2, 3. Ау, идеално. 12 от 12, нали? Веднага ме пусна. Да бе, пусна ме да ти гледам по место. Ау, пияки работи. Ау, дайте ми. Добре. Идеално. Така, сега се биваме. Идеално, добре. Така. Другия чест, взимаме и от него. Добре, така, пулка съм. Идвам към средата. Добре, така. Имам щастта, добре, идеално. Да си поправиш. Помощ, килнахме, добре. Това беше някакъв така, защото... Къде си? Пак ли си до мен, бе, къде? Ама аз умрех. Да, ето Някакъв ли так, са. сигурно. Защото с 3 удара ми взема толкова много. Ако и да се убия, ако искаш играем там. Изчакай ме. Без това сайто може да стане сън. Скочи, добре. Играй се направо ще награда. И аз. Така, добре. Айде, свалих един. Пак го. Да, добре. Аз тук почвам един нален 6 от 6, добре, почваме. Да бе, друг ме преди му бих. Чакам те на спална. Добре, да съм убивам ли? Не. Хайде си направо друга игра. Ма не скачай директно да ми ще кажа. Колко съм близко до един миш. Ау, то миш. Ау, то гаден миш. Добре, нека ме тепа с снежарки, където някакъв много страшен бате, само ме вира Зевс, Не, някакъв аймбот ме би. Добре, то миш гати кака, добре, ама нищо. Добре. Ето това е. 3, 2, 1. Пак то миш. 6 от 6, нали? Да, заедно сме, виждам те, че... Добре, аз съм на най-безлюдния остров. Сериозно. Взимам тук тези повални депозити. Добре. Защото понякога бъгва да има работа. Добре, така, къде си? Добре, някой строя, сега че го бутна, спокойно. Аз съм аз. Ти не строиш? Не! Тортата! Няма ли щит върху тортата? Умря. Те бъдат торта, гадна. Аз съм в средата с... Ама знам, майка. Монка. Леле, монка. Ето, това е водът. Добре, къде си? Те пак е диньо. Калирка. Лошото е, че сега не съм на слушалки.